Добро утро, започва Healthy Morning. Вие сте с единствената здравна телевизия у нас, Code Health. Първата ми гостенка днес е актрисата и поп-певица Йоана Захариева Йоко, добре позната, особено на любителите на хубава българска музика. Здравейте и добре дошли! Здравейте, благодаря за поканата. Разкошна ви е телевизията, за първи път имам честа да идвам на гости при вас. Ние сме съвсем нови, с идея да акцентираме върху здравето, здравословния начин на живот, така че се надявам и на следващи срещи с вас. Живеем в пандемична обстановка, често говорим за това, вече повече от година. Как се отразява на вас и на вашето семейство? Как се отразява, предполагам, като на повечето хора. Има стрес, има обръщане на всичките ни навици. Освен това, аз вкъщи съм с двама тинейджера на 15 и на 17 години, които и двамата са онлайн ученици. Както се шегуваме помежду си, са онлайн мъченици. И аз съм тяхната робиня. Служи ми да ям, дай ми друг, два, само се провикват, аз хвърча от едната стая към другата. Така. Често чуваме, че българското образование сред най-добре справилите се в това да премине онлайн, бързо и ефективно. Мислите ли, че е така? Ми предвид възрастта на моите синове, които са в тежък пубертет, мога да кажа, че тази обстановка спрямо обучението им се отразява много зле. Аз съм един от хората, които съм твърдо против това онлайн обучение. Говоря в моята ситуация, тъй като знаете, децата в тази възраст са леко неуправляеми, те си имат собствено мнение, те са бунтари. В случая моите синове най-редовно си мютват екрана с учителката и настрани започват да си играят игри или да си играят тенис на маса, т.е. на стената и всякакви други такива занимават неща. Нещо да, просто не знам как ще ги извадим, с какво образование. Да, интересно е какви ще са дългосрочните ефекти, защото учителите дават много от себе си, или поне повечето. Виждаме, че така много хора вече започнаха да стоят до децата си вкъщи, но дали това винаги е възможно? Когато родителите трябва и да работят в крайна сметка. Да, това също е голям проблем, защото от друга страна ние разбираме на учителите какво име. Аз да. Сега в тези времена разбрах и искрено им съчувствам. Това такива енергии отприщват тия деца и такива неща се случват, че наистина здрави нерви трябва да имаш, за да можеш да се справиш. Освен синовете, за които говорите, вие имате и домашни любимци. Един от тях е в студиото. Не знам дали зрителите го виждат, но предполагам, че след малко ще видят красавицата Айра. С моята тя се показва в целия си блясък. Да, мам, само не дей, миличка. Даже чухме и гласа. Рано е още, не дей. И тя е певица. Айра идва от Ария. Прекрасно име, аз го казах и преди началото на разговора. Предполагам, че ви е трудно вкъщи. Какви мислите, че ще бъдат последиците от тази извънредна за всички ситуация? Ами слава Богу, че са моите животни, защото те са ми голямото удовлетворение и общуването с тях, както са казали психолозите, вземете си домашно животно, за да сте в добро психично здраве. Аз в случая имам 3 домашни животни. Значи така, сте в много добро психично здраве. Направо брилянтно. И това е топ тема покрай пандемията. Как ще се отрази на психичното ни здраве тя? Ами, с повече движение, с емпатия, с грижа и разбиране един към друг. Защото в тези времена започнах да забелязвам хората как отключват агресия, което е другата болезнена част. Но сега така да не навлизаме в темата. Когато мислим един за друг и полагаме грижа, тогава наистина нещата върват в реда, в който трябва да са. Може ли един творец като вас да работи пълноценно в такава обстановка? Не, аз мисля, че творците сега да не плача тук пред вашия ефир. Творците са едни от най-засегнатите в държавата. Естествено, че
Макар че това пък е плодотворно време, в което можеш да създаваш и да твориш. Обаче с публиката контакта, това е нещо, което най-много липсва. И ние реално, освен че правим за себе си изкуството, най-вече го правим и за хората. Разбира се, как се пее без публика? Когато имаш три домашни любимци, ги строяваш и започваш концерт. Вие имате нова песен, която ще представим на нашите зрители. Те ще видят клипа в нашия ефир. Разкажете ни малко повече за нея. Как се казва на първо място и по какъв начин се роди тя? Парчето се казва Темпо ла Кариня, което в превод означава темпо скъпа. Много лятно звучи. Или така един типично български лав. Жега, бейби! Нали, то е някакво нещо в този смисъл. С тези момчета се запознах преди около половин година и най-много ми ме впечатли в групата Ехо Балкан Самба, се казва групата, солиращия инструмент гадулка, който не звучи като фолклорен инструмент, ами е с много пънк елементи. Това е най-интересното, как една гадулка може да звучи тотално неразпознаваемо. И включванията на моя партньор, който се казва Ники Фор с мегафона, той пък създава градската среда с най-различни шумове, полицейски сирени и други всякакви готини неща, които той измисля. Абе става, както си говорим помежду си, става една много приятна културна свинщина, която... Защо клипа изглежда точно по този начин? Много работна атмосфера пресъздавате. Това е много готин въпрос. Благодаря на пандемията и за съжаление COVID засегна нашия режисьор, който трябваше да снима клипа. И ние сме всъщност, това ни е мейкинга. Така, това всъщност не ни е официалния клип, но какво да ви кажа? Много може би изглежда. Наистина изглежда много ефектно. Не знам дали е ефектно. Направихме нещо, за да може се... Защото тя тръгна песента вече. Така че да... Вече да върви. Разкажете ми всички замесени за създаването на песента и на клипа. Човекът се на бас китарата, той е всъщност визионера на групата Борислав Ангелков. Той е в дъното на... как се казва, на идейния проект. И покрай неговата идея всеки един от нас се включи с своето авторство. Тодор Бакарджиев тромпет, който е в топ 3 на България от най-яките тромпетисти, по-известен може би от Вили Брас Бенд и от Мишо Йосифов секстет. Готина манджа, така с много подправки. Хубаво е, когато музикантите могат да празнуват по този начин. Защо избрахте да пуснете песента сега? Защото е много лятна. Тя е много свежа, тя създава настроение точно за коктейли, за вятър, за море, за готино настроение носи. Има ли търсене, жажда в публиката за българска музика? Повече, отколкото преди година. Аз се надявам, че винаги ще има търсене за хубави усещания и за, така, за готини проекти, ново създадени неща. Нали, нещо, ако е създадено с хубава енергия и качествено, винаги ще има търсене. Няма значение дали тя ще се дели на поп-фолк или на модерна такава, нали, или поп, естрада, или каквато и да било, или пим, R&B, така сега да не изреждам. Но нещото, когато е създадено добре, мисля, че винаги ще се търси. Темата е чувствителна и доста се говори в последните седмици относно компенсациите за музиканти, въобще за артисти на свободна практика. Какво е вашето мнение? Направи ли достатъчно държавата? Аз смятам, че държавата никога няма да е достатъчно това, което прави. Не само за нас, ами за целия бизнес в България.
Имам много приятели в чужбина. Самата аз съм живяла в чужбина. И да ви кажа това, което наблюдавам, което се случва навън и моите приятели, които развиват бизнес в чужбина, виждам как те са обгрижвани от държавата си. В този смисъл е малко това, което се отпуска за нас. Примерно, аз лично не се включвам в тези помощи, защото изминалата година нямам дейност. Тъй като последните години аз имах бизнес в хотелиерската, как се казва, в хотелиерския, да, бранш. И поради този факт аз, например, не мога да... Което не е драма, не говоря в случая да се оплаквам. Просто, но има, примерно, едни по-възрастни изпълнители, които нямат също такава дейност усилена. Те какво да правят? Да ги хвърлиме на кучетата ли? Да умират ли? Какво? Вие знаете, че се разрази един спор за платени осигуровки, за това на какви критерии трябва да отговарят изпълнителите, артистите, за да им бъдат плащани такива компенсации или помощи, както ги наричат някои. Ицо Хазарта много добре се изказа и аз подкрепям това мнение, че спрямо данъците, които плаща един изпълнител в общи линии, трябва да бъде компенсиран. Защото не може изпълнители от определен ранг, които дават на държавата между 200 и 500 хиляди лева годишно данъци, говорим за такъв тип печалби, ако той през годината е дал такъв размер финансов данъци, едни 4 хиляди лева, нали, къде се вместват в тези параметри? И може би, както за повечето въпроси, за повечето процеси, сега обаче браншът се раздели за и против. Отново полюсните мнения. И мислите ли, че въобще има тема, по която да не бъде разделен браншът, то може би и не само вашия, да бъдем по-обединени? Ами хората винаги имат различни мнения. Важно обаче какво изконно искаме да създаваме, как искаме да възпитаваме ценностите и нашите, и на децата, и на тези, които идват след нас като творци. Така че е хубаво понякога наистина да чисто морално да гледаме на нещата, за да бъдем по-единни, както казвате. И още една тема, до известна степен политизирана в последните години. Квотите за българска музика в родния ефир. До каква степен медиите да промотират български песни? Да има ли определен процент? А защо? Аз съм абсолютно за, и да ви кажа, в държави, повечето държави в Европа, тази квота е приета. Защо? Там е приета поради инвазията на британска музика или на чуждестранна музика. По този начин ние съхраняваме първо наследството, което оставят след нас и по-възрастните изпълнители, и тези, които, да кажем, са по-андърграунд. За тях също трябва да мислим. Те също създават култура. И тази квота, всъщност, ако ние не можем да чуем често по радиото, примерно ФСБ или Диана Експрес, или не знам аз, или пък някой от андърграунда, който няма тази трибуна, тази квота е именно за това, да можем да подкрепяме собственици и изпълнители. Иначе, това, което се върти в момента по радиата и по медиите, говоря за чуждестранната музика, тези отчисления отиват за тях, за техните изпълнители. Защо да не дойдат в българския джоб? Мислите ли, че може да се реализира тази идея в близко бъдеще? Защо? Много ли е сложно? Защото ние наистина последните няколко години постоянно слушаме мнения за и против и по този въпрос, но като че ли си остават само на думи, само на теория? Еми, то пак идва въпроса да сме единни. Ако сме разединени, продължаваме да се плюем. Естествено, че няма да имаме едно мнение по въпроса, но аз не ги решавам тия неща. Има си хора, които сме гласували за тях в дружествата, като музика, автор и профон. Надявам се те да вземат коректното отношение по този въпрос. Много от изпълнителите в този период на криза и на пандемия направиха и онлайн концерти. Вашето мнение по този въпрос какво? Ами това е готино много от една страна. От друга страна е нещо, което за мен е така
е непонятно, но нека аз да не съм човек, който да дава мнение. Не за друго, защото артиста си остава артист цял живот и той има нужда да даде енергия на хората, на публиката и тя да му се върне. Това е химията. Нали, това е красотата на живото изпълнение. Но в крайна сметка всеки, който както прецени да ги прави нещата. Тъй като Айра ми подсказа, че иска да се включи в нашия разговор, да поговорим малко и за домашните любимци, да, които казва вече, да че са ваша страст. Ела. Покажи ела се тук, на камерите ела да се ни сега. Ела да те видят колко си симпатична и добра. Много симпатична и много красива. Аз искам да ви попитам, какво ви дава грижата за домашните любимци? Казахте, че имате три. Имаме две котета. И как аерето, се разбират аерето, котетата и те са много мънички заедно. И а тя е много кротка, което предполагам. Тя е добрина. Тя е много добричка. Ми как се разбират? Много добре с тя, Айра. Я е страх много от котките. А не е я страх. Те я строяват много, да. Защото те бяха по-големи, когато тя дойде вкъщи. И всъщност от малка я почнаха с възпитанието. Какво ви дава тази грижа? Много радост, много хубави такива усещания, които ние забравяме, може би, в ежедневието си говорим на умалителни имена, да изпадаме в едно такова леко глуповато умиление, като ги види човек, но не случайно ви казах, много будят много красива енергия и така съм благодарна, че имам възможността да гледам три броя сладури. Наскоро имахте един случай обаче с домашно куче, нали домашно, което ви нападна в така много странна ситуация. Може ли да ни разкажете малко повече за нея? Домашно, по-скоро не, дворно кученце се оказа. На верига, което живее на двор в една част на Симеоново, тук в София. Така не застроена в общи линии част. Ми какво, аз там ходя да се подготвям, ходя на уроци по пеене и редовно минам. Просто ме нападна едно животно без предупреждение, без да лае, без да дава сигнал. И нищо, беше неприятен такъв спомен. Защото първо голяма рана остави на крака ми, но да кажем и това не е толкова, колкото някой друг след мен може много по-лошо да изпати, защото аз се справих в ситуацията, поради факта, че отглеждам животно. Но там е пълно с млади семейства, с бебенца, с кучета. Утре, не дай си Боже, някое дете да пострада. Нали? Периодично се води този дебат, как да се гледат домашните любимци, как да се разхождат. Знаете, че трябва по-големите вече да бъдат задължително на каишка. Това пък не много често се случва. Това са и лични мои впечатления. Обикновено в парка се пускат на свобода. Има хора, които все пак се страхуват. Как трябва да се регламентира това нещо? До културата на собствениците ли е най-вече? Ето и до културата на собственици, защото то кучето се възпитава от собственици. Но и трябва да има някакви правила. Аз единствено съм против това за големите кучета, за намордниците, защото лятно време тия големи кучета с намордници, за тях е проблемно, тъй като им затруднява дишането. И там малко аз имам проблем с намордници, защото Айра се включва в тези кучета, които трябва в града да носи намордник. Не е комфортно това, нито за животното, нито за стопанино. Още повече, когато са високи температурите. Кога едно домашно куче или дворно, както казвате, проявява агресия към други хора? Когато стопанина е проявила агресия или когато кучето е било жертва на човешката агресия. Тогава животното имитира това поведение и го насочва към човек. А прави ли ви впечатление, че често собствениците на кучета и не спазват правилата? Например, не почистват сред домашните, да, сред домашните, да, си любимци, да, в парка. Защо се стига? Може да ми се смеете много често, аз дори в дамската си чанта носа пликчета. Сега да не прозвучи смешно тук и да ми се излагам. Много често аз самата ходя и почиствам някой път.
Защото ми е неприятно да мина, аз живея тук в Лозенец, да мина по улицата и те едни големи купчинки. Сега, нали, извинявам се да не влизам в тая подробност. Не, точно така. И тъй като преди малко направихме по друга тема паралел с България и чужбина, мислите ли, че това наистина е въпрос на законодателство, на спазване на мерките и по-скоро на наглобяване дори, когато има нужда от това? Ими, може би някакви по-солени глоби биха въвели в действие тези правила. Вашият съвет към хората с домашни любимци, като човек с опит и да доста богат? Ами, съвет. Какво да давам непоискани съвети? Единствено, грижете се за любимците си като за свои деца. Това бих казала. А какво си пожелавате? Надяваме се всички по-скоро да успеем да излезем от тази сложна обстановка и като човек, и като майка, и като творец. Пожелавам си здраве. Това е най-важното. И повече самочувствие. Така по... Човек, когато повече усмивки, когато става сутрин с хубава енергия, някакси деня му тръгва готино. Е, това си пожелавам. Много повече самочувствие. Много благодаря и на вас и на прекрасната Айра. Бъдете здрави, успехи и се надявам до нови срещи. Благодаря. Йоана Захарева Йоко беше мой гост. След малко продължаваме. Останете с нас. Healthy Morning продължава на 21 март. Традиционно всяка година светът обува шарени чорапи, за да покаже толерантността си към хората с синдром на Даун. Годишно у нас се раждат около 700 деца с синдром на Даун. Те често са наричани слънчеви заради традиционно обичливия си и спокоен нрав. Как се справят хората с тази диагноза в усложнената обстановка в период на пандемия? Могат ли близките им да разчитат на помощта на държавата? Това е разговорът в следващите минути с Тони Маринова, която е председател на Сдружението Синдром на Даун България. Здравейте и добре дошли! Здравейте, добър ден на вас и на вашите зрители. Благодаря много за поканата. И аз ви благодаря, че сте тук, тъй като и като майка на дете с синдром на Даун, можете да ни кажете кои са затрудненията, които срещате в последната година. Повече ли са те? Ами това е един много труден въпрос и да и не. Всъщност, през последната година хората до някъде може би по-лесно биха ни разбрали, нас и нашите деца, защото не тях, както всъщност говоря в трето лице за тях, макар че аз съм също стандартен човек, ни се наложиха много ограничения. Останахме в къщи, затворени, в изолация, а това е, за съжаление, нормалния в кавички живот на хората с синдром на Даун в България. Ние все още сме на едни доста сериозни светлинни години от достойния живот на тези хора, от реалността, в която те стават, отиват на работа или имат среща с приятели, ходят на места, където биха могли да се забавляват, да спортуват. Те са все още много ограничени. Младите хора с Даун и възрастните хора с Даун. За радост в последните години и горе-долу, откакто съществува нашето сдружение, 2009 е сформирано то, тогава между другото се ражда и моята дъщеря, тя е връзник на сдружението ни. За тези 11 години и аз като свидетел и участник в обществения живот на България, мога да кажа, че много се промени слава на Бога. И то особено за малките, за подрастващите дечица с синдрома, защото те имат вече законовия регламент да са в масовата детска ясла, да ходят в редовното масово българско училище, т.е. да се развиват сред своите връстници, което е най-важното за тях, защото нашите деца се развиват сред най-добре сред себеподобни. Тъй като те, за тях модела на подражание е изключително водещ и важен. Сега липсва ли им точно тази комуникация? Ами липсва, разбира се. Много съм благодарна, че така се случи, че моята дъщеря е в четвърти клас и успяхме да имаме присъствено обучение много дълго време. Тоест тя да ходи реално на училище и да бъде сред своите приятели и връстници. Но, за съжаление, с по-големите не е така. И всъщност, именно затворени в къщите пред екрана, който така или иначе всички деца злоупотребяват с него,
нещата не са добре. Ние, за съжаление, единствения така от терапиите, нещото, което не спряхме през годината, това е любимите и коне, хипотерапията, която наистина много добре и понася. И слава на Бога, това беше нещото, което много ни дърпаше и сега чакаме с нетърпение да се върнем, защото пък ние семейно минахме през COVID епизод и, честно казано, не беше никак приятно нещо. Има ли по-различни осложнения при децата, в случая при вашето дете, които имат синдром на Даун от COVID-19? По принцип, хората с синдром на Даун ги водят рискова група. Да. Моята дъщеря не се разболя от COVID. Всъщност тя го донесе от училище, разболя мен и баща си. Сина ми също не се разболя, но пък сега ги хвана някакъв друг вирус, така че наистина, който много тежко го изкара. Въпрос на имунна система е. Аз не бих обобщавала всъщност, че те са много рискова група, защото всеки човек с синдром на Даун е индивидуален. Като човек, който общува с много и малки, и големи с синдрома, мога да кажа, че има много здрави, има много болнави. Просто хората трябва да, родителите трябва да си познават децата. Има вече доста вакцинирани, има, които познавам, млади хора и възрастни с Даун, има такива, които се опасяват от ваксините. Общо взето не сме по-различни като статистика и като отношение към проблема, който е в цялото общество. Както споделихте, това децата да бъдат навън и да имат регулярни физически упражнения от особено значение за слънчевите деца, за тези с синдром на Даун. Това възможно ли е? Вече споделихте и за вашата дъщеря, че единственото нещо, което може да прави, е конния спорт. Не, то не е единственото, но едно от нещата, това, което на нас ни върши наистина много голяма така работа. Ами, намалиха се тези възможности, защото сега с хубавото време те ще се увеличат. Но ето, например, нашето сдружение от няколко години вече има много хубава група по фехтовка, благодарение на ЦСКА София фехтовален клуб. Но, за съжаление, тази група, тъй като са вътрешни тренировки и независимо, че е малка групата ни, ние решихме, че ще спрем тренировките в името на здравето на децата. И всичко, което е вътре в зала, разбира се, трябва да бъде ограничено. Имахме група, която започна да се занимава така наречената слънчева гимнастика в Национална спортна академия. Тя също се замрази. Въобще пандемията наистина много ни уряза крилата във всяко едно отношение. Ние миналата година трябваше да празнуваме 10-я юбилей на сдружението в Националния дворец на културата. Имахме голямо празненство по случай 21 март. Всичко се спихна като един балон, който с една малка кърфичка и до там. Имаме по принцип традиционно семейен лагер, който се провежда всяка година. Много се надявам сега през лятото да успеем да го направим, защото миналата година не събрахме сили това да се случи, защото един човек да се разболее, аз лично и като човек, и като организатор на подобно събитие не мога да понеса тази отговорност, защото, за съжаление, в края на годината загубихме едно много така знаково за нашето сдружение момче. Цяла България научи на него покри участието му в България търси талант. Насето от Ракитово. Той стана жертва на COVID. В същия ден научихме, че почина и една също много, много любима наша майка от Карнобат, Ванина. Така че не можем да си позволим, колкото и да ни се иска да се прегърнем на живо. Всъщност, ние сме едни изключително гошливи хора покрай децата си. И когато се чудихме миналата година, лятото, дали да направим подобно събитие, и им казах: хора, не трябва да се прегръщаме. Ще можем ли да го направим? Никой не даде категоричен отговор, че ще може. Така че, когато можем наистина да се прегръщаме истински свободно, тогава ще имаме, може би, и свободата да направим подобно събитие. Не знам, много е трудно. Всички ние трябва да се учим да живеем в едни нови реалности, които, за съжаление, никак не са ни удобни, но явно трябва да се научим да ги приемаме. Помага ли ви държавата? И не само в период на пандемия? Или всичко трябва да се справяте? Не, в период на пандемия държавата с нищо не помага, поне за нас. Няма и какво.
Напротив, даже бих казала, в последните години много ни реже покрай така на неадекватната ТЕЛК експертиза, защото да, ТЕЛК комисиите, за съжаление, всички знаят как някои хора си плащат, за да се уредят с ТЕЛК и да взимат ни пари, но така се случва в държавата, че урязват истински нуждаещите се хора. Децата и възрастните с Даун са често обжалващи решенията или такива, които наистина са ощетени, защото заради процента, който се дава и така наречената чужда помощ, която я има или няма в ТЕЛК решението, много зависи каква ще бъде след това помощта финансова, която ще получиш от държавата и съответно тя какво ще ти даде като рехабилитация и услуги социални. Често децата с Даун вече получават и под 50% и то без чужда помощ, което автоматично ги вади от социалната система, което е безумно, просто защото няма единни критерии. Ние от години се борим за това. Аз честно да ви кажа, вече наистина не знам какво трябва да се случи, за да се променят тези наредби. Миналата година вие написахте и писмо, адресирано до омбудсмана, Здравното министерство, до парламентарната здравна комисия. Получихте ли отговор от някого? Именно писмото беше свързано с процентите на ТЕЛК комисиите и въобще с това как се помага на децата и на хората вие, с синдром на Даун. Вие цитирате не точно ние, но ние през годините много писма сме писали. Няма, за съжаление, няма все още решение на този проблем. Не сме ощетени само ние като цяло. Нещата почнаха още преди няколко години, когато при едни от първите протести на майките на деца с увреждания, които, за съжаление, така трагично се разсъхнаха и бяха яхнати някои от политическата система. За мен е лично един много болен въпрос, защото от самото начало бях активна част от тези протести и бях изключителен оптимист, че наистина нещо ще се случи, а всъщност нищо не се случи или по-скоро се случи най-лошото. Ние станахме още по-разединени като съсловие, защото всъщност това е голямата драма в България, че ние не сме единни по нито един въпрос в държавата, за да можем да си оправим бакиите всеки там, където го боли и го вълнува. За съжаление, хората с увреждания не правим никакво изключение, точно обратното. Откакто се занимавам аз с тази обществена дейност, съм отвратена, защото видях, че за съжаление, дори ние като родители, в които съдбата по някакъв начин ни е дала това голямо изпитание да имаме деца с проблеми, ние не можем да седнем на една маса и да се разберем. Започва винаги делението. Вие с малките, ние с големите деца. Вие с леките увреждания, ние с тежките. И това е много страшно, защото докато ние самите не се разберем като хора, няма как да накараме едни институции да ни разберат и да ни чуят. А на какво се дължи това разделение между вас самите? Ами веднага ще ви задам същия въпрос. Защо ние в България не можем да си оправим тази прекрасна държава, тази прекрасна страна, а имаме такава кофти държава? Защо? Защото ние просто все нещо делим, все сме индивидуалисти, никой не иска да чуе другия, той винаги знае всичко. И така, честно казано, все по-неоптимист ставам. Аз съм така по дефолт човек, който никога не губи надежда, а най-малкото и заради своето слънчево дете, което сутрин се буди с усмивка и вечер заспива с усмивка, нямам право да губя своята усмивка, но честно казано, ми е все по-трудно да я вадя тази усмивка, защото виждам, че ние заслужаваме този батак, в който живеем все повече и все повече, защото малко са тези, които наистина се навеждат. Дори когато кучето им направи някаква мръсотия по улицата, много хора просто отминават, все едно това не ги интересува. А можеш да се наведеш дори и за чуждата мръсотия. Когато се научим ние наистина да мислим за чуждото като свое, мисля, че нещата ще се оправят. Препратка към предишния разговор така в студиото. Нещата към момента стоят така. Децата след 3 годишна възраст получават само 30% инвалидност след явяване на ТЕЛК комисията. Нали така?
Всъщност 30% е за самия синдром. Те могат да получат и повече, ако имат други придружаващи заболявания, диагнози, което често се случва при децата с Даун, защото да уточним нещо много важно за публичното пространство, за което и аз лично се боря като човек, журналист и редактор през годините и майка на такова дете. Синдрома на Даун не е болест. Нашите деца не са болни и не страдат от синдрома на Даун. Това е едно генетично състояние, което включва определени възможности за болесни състояния, но не е казано, че тези хора ще ги отключат. Точно поради тази причина някои от децата имат такива придружаващи проблеми, но други нямат. Самия синдром обаче, като генетично състояние, което е свързано с намален мускулен тонус и по принцип дефицит на развитието, по-бавно развиване, води със себе си именно проблема, че това дете има нужда от рехабилитация, от както се ражда до, да кажем, до, хайде не до дълбоки старини, но докато е жив този човек, той е хубаво да се развива. Тъй като не случайно нашите деца прохождат по-трудно, проговарят по-трудно, защото езика също е мускул, и цялата тази мускулатура трябва да бъде тренирана с физиотерапия, с специални масажи, с посещения на логопед, психолог. Всичкото това са услуги и, за съжаление, пари, които в държавата няма регламента, в който да се получават. В белите държави ние всяка година през 2-3 години се борим за този процент, за този така наречен ТЕЛК, да защитаваме, за да можем да запазим тези пари, с които да плащаме за тези социални услуги. В другите държави при раждането на детето се прави експертизата. Тя е общо взето, да кажем, до 18 годишна възраст, след което ако трябва да се явяваш пак, и то ти е до живот това състояние и съответно получаваш едни възможности за рехабилитация. Ето това е правилният път и когато се роди едно дете, родителя не да бъде хвърлен в дълбокото с безпасителна така жилетка, ако мога да кажа алегорично, и с присъдите на лекарите, ами ако можеш, роди си друго дете, от това човек няма да стане, то я проходи, я не проговори, я ти каже мамо, я не. Защото, за съжаление, все още се чуват тези реплики в българските родилни отделения. Много жестоко звучат тези реплики. Ами жестоко звучат, вие самата си представете като жена. Не знам дали сте майка все още, но... Все още не съм. Но ще усетите какъв ужас е това някой да ти даде подобен старт в живота на детето. Ще ти трябва много време и месеци да се окупитиш и да продължиш по нормалния начин. Много са проблемите, наистина, но въпреки всичко си мисля, че, както ви казах и в самото начало на нашия разговор, за малките дечица има вече един така по... да кажем, добре асфалтиран път в България, но за големите още... Бих искала да уточним само, тъй като казвате, че в белите държави, както се изразихте, се ходи, се оценява от ТЕЛК комисия състоянието на детето след като бъде родено. Това е еднократен акт. Тук колко често се налага децата да се явяват на такива комисии? Ими, през 2-3 години. През 2-3 години. Не само децата. Това е регламента. Значи, много е лесно да се получи и пожизнен ТЕЛК и има такава опция. В България всичко има, но е въпрос на тълкуване и често тълкуването е както дявола чете Евангелието. Успяват ли децата да се интегрират все по-лесно и в училищата, и в детските градини? Със сигурност да, и това е заради вече тази интеграция в действие толкова години. Такъв пример, за който винаги разказвам с много голяма радост, е училището на моята дъщеря, което е едно от първите в София, които има ресурсен кабинет и съответно започва да взима деца с проблеми. Когато тя тръгна на училище преди 4 години, беше изключително добре приета, не само от децата в своя клас, а в цялото училище, просто защото децата като моята дъщеря, те не бяха екзотика, а просто част от пейзажа, така да го кажем. И децата бяха свикнали, защото те имат детенце с ДЦП, имат аутисти, имат други деца с проблеми в развитието.
Когато децата не са жестоки, често го чувам това, децата са жестоки, децата обиждат. Не, децата имат нужда от една базова информация в момента, в който им я дадеш. Те приемат това, което им се представя с точно такова каквото е. Но е важно да се получава тази базова информация без захаросване. Например, на първия учебен ден на моето дете, всяко едно от съученичетата и получи едно писмо, което аз бях написала от нейно име, тъй като тя все още трудно говори. Тогава съвсем почти беше трудно. В което аз разказвах каква е тя и как те могат да й бъдат в помощ. Същото бях направила и в приема, и в детската градина под формата на приказка, защото тогава ставаше въпрос за 3-4 годишни дечица. Когато всеки един родител намери начина да стигне до аудиторията, най-общо казано, дали това са деца или родители, хората винаги откликват. Хората се държат лошо и неадекватно, когато нямат информация и съответно се страхуват от неизвестното, от това, което те не познават. И са като едни животинки, които ръмжат и хапят, защото просто никой не им е подал ръка и не им е показал, че всъщност с добро трябва да се случват нещата. Това, което казвате, е радостно и се надявам, това е тема и за следващ разговор. Със сигурност за интеграцията и на хората след 18 годишна възраст и по какъв начин бизнеса може да подаде ръка. За съжаление обаче времето ни приключи, така че за момента темата спира до тук и се надявам на нови срещи с вас. Благодаря ви за гостуването. Много благодаря и хубава пролет. Нека да пожелаем на всички ваши зрители. Да бъдем здрави. Благодаря. Да бъдем здрави и да се усмихваме. Тони Маринова, председател на Сдружение Синдром на Даун България, беше мой гост. Това е финалът на Healthy Morning за днес. Останете с програмата на Code Health. Довиждане!